Астрохороскоп за 9 ноември. Днес имаме едно от ключовите събития, което обикновено предизвиква най-голям интерес, понякога дори известен страх, а именно Меркурий тръгва в ретроградно движение. И това ще продължи, както обикновено, в рамките на 3 седмици. Какво е важно да имаме предвид? На първо място, най-интензивно е самото начало и самия край на този цикъл. Тоест, днес, утре, както и вчера, са най-активните дни, в които енергията може да бъде особено проблематична, забавена, предизвикваща някакъв вид неразбирателства. Тоест, специално за днес, ако можете да избягвате действително важни дейности, особено ако са свързани с комуникация или с предаване на информация, то вероятно това би било по-добрия вариант. Ако действително трябва нещо да бъде свършено, то просто се уверете, че максимално точно всичко е проверено и потвърдено. И в същото време, в следващите няколко седмици, ние ще продължаваме да усещаме тази енергия, която по някакъв начин ни връща назад. Трябва нещо да преразгледаме, преосмислим, може дори да рестартираме. И това може да бъде всъщност един много продуктивен период. Да се свържете с стари познати, или да се върнете към предишни интереси, или въобще да преосмислите целите си, тъй като Меркурий в момента се намира в знака Стрелец. Той е свързан с нашата философия, нашите цели, нашата вяра, това, което е наистина важно и съществено. И в тези области нещата могат да се видоизменят, можем да открием неща, които вече не са ни актуални и съответно да направим едно такова вътрешно, понякога дори външно разчистване в нашия живот. Другото съществено за днес е, че Луната ще бъде в знака Рак. И този знак е доста пасивен. Когато комбинираме това с стационарния, току-що обърнал се ретроградно Меркурий, всъщност трябва да имаме предвид, че днес нещата няма да се случват бързо. Може да има забавяне, може да има дори демотивация, може да има и нежелание да полагаме повече усилия. Тук решението не е да насилваме себе си. По-добрият вариант е всъщност да забавим нещата, да не се опитваме всичко едновременно да направим, а да приоритизираме. Това, което е наистина насъщно и най-необходимо да бъде свършено. И ако имаме възможност също да си вземем малко почивка или просто да се отдръпнем поне за малко от заобикалящия ни свят.